Здравей, България! Добро утро на всички, които отварят очи в 8 часа и 8 минути, за да ни гледат и да чуят интересни неща, свързани с темата, която започнахме вчера, предизвика огромни вълнения и оправдано. Става дума за опасни игри в интернет, които застрашават здравето и живота на децата. Полицията, разбрахте, спря 14-годишно момиче, което искало да пресече магистрала като част от игра, докато търси съкровище. А друго 11-годишно дете попадна в Пирогов. Много тежко измръзване. Мисля, че 3 операции му направиха, след като отговорило на едно предизвикателство в мрежата и трябвало да слага сол и лед върху ръцете си. Лекарите в последните години твърдят, че броят на децата, които попадат при тях след такива игри, расте. Затова темата е основна и в предаването ни и днес. Може ли и как да се прекъсне опасната тенденция? За това ще говорим след минути с нашите гости, които вече са в студиото. Ива Екимова, Георги Апостолов. Добро утро, добре дошли. Добро утро. Добро. Да видим заедно преди това част от разказите на децата жертви в мрежата и на техните родители. Предизвикателството, в което се включва Калоян, се казва Сол и лед. Включил се, за да открие своя праг на болката. Научих играта от интернет и реших да я пробвам, за да видя колко ще ме боли. Майка ми беше на работа. Трябва да сложиш сол и отгоре лед. Като идеята каква е? Да видиш? Аз исках да видя какво може да стане на ръката ми. Колко пъти го направи? 3 пъти. Пробвах да видя какво ще стане и ми излязоха мехури на ръката. Резултатът е за кратко време тежка форма на измръзване. Получава се химична реакция при смесването на вода, сол и лед. По време на правенето на експеримента се изпитва изключително силна болка. Разбира се, той е довел експеримента до край и резултата е Пирогов и белег за цял живот. Изключително опасно, дълбоко измръзване може да се получи. Добре информирани са създателите на това предизвикателство. Знаят как да го правят, очевидно познават добре физиката. Стига се до температура до минус 18, минус 21 градуса. Калоян не е първият пациент на отделението по изгаряне. Много деца преди него са пострадали заради предизвикателства в интернет. Изключително опасни експерименти, качване на влакови композиции, вагони, катерене на трафопостове. В последните години ги наблюдаваме като тенденция. Периодично в клиниката ни постъпват изключително тежки случаи с много дълго възстановяване, а някои от тях, за наше съжаление, са завършили летално. Това не е единствената опасна игра в интернет. 14-годишно момиче беше открито от полицаи на мантинелите на магистрала Тракия. То търсило съкровище. Обади ми се и ме помоли да ни се карам. Каза, че отишли да търсят ковчеже от игра от интернет във Фейсбука. Намерили локация и търсят ковчеже, в което има скрити съкровища. И добре, че тогава е минал някакъв човек, който се обадил на полицията и полицията е реагирала веднага и ги е прибрала, защото те са разхождали, тя е била с нейни двама приятели, са разхождали между мантинелите на скоростната тангента. Много се оплаших първото, което е, после и се скарах, забраних и повече да влиза там, изтрита както от нея, така и от нейните приятели тази игра. И вече не играят, но доколкото разбрах в училището, в което тя е учила, други по-малки деца, те също са били включени в играта. Експертите предупреждават родителите да бъдат особено внимателни за това как сърфират децата им в интернет. Особено родените в новия век, за тях това, което е на екрана, на телефона, таблета или компютъра им, това за тях е реалност. От скука. Беше ми скучно, не знаех какво да правя. Има други предизвикателства, от които може да умреш или да просто ти стане нещо. Какви сте? Има с канела, има с маршмелоу. Има много предизвикателства. С канелата какво трябва да правиш? Трябва да лапнеш и да после трябва да я глътнеш. И можеш да се задаваш по този начин. За синия кит чувал ли си? Да. А знаеш каква е тази игра? Да. Какво знаеш? Ами, че там са 50 дни и в тези 50 дни трябва да се снимаш как правиш нещо. Те ти пишат да направиш нещо как и да се снимаш. И ти го правиш и на последния ден те карат да скочиш от високо на камера.
и да си има и те карат също така да си рисуваш с джобно нож, че си им кип на ръката. Попаднах на предизвикателства, в които се налага да погълнеш капсула прах за пране и всякакви други подобни скачане от високи сгради, минаване пред влакове и всякакви други предизвикателства, които за които родителите съм сигурна, че така, не сме много наясно и животът на децата не е застрашен. На мен се иска да популяризираме тези клипчета и нека родителите и децата да видят последиците от подобни експерименти. Сега Калуян обещава. Никога няма да пробвам да нещо друго. Хващам се за последните думи на майката, която казва, сигурна съм, че родителите изобщо не подозират колко много и такива неща могат да открият и на които да се натъкнат техните деца. Мислила ли си някога, Ива, че такова нещо може да се случи с твоето дете? И имала ли си самочувствието, че можеш да го предотвратиш, че знаеш, че контролираш тази ситуация? Ади, първо ти благодаря за тази тема, не за друго, защото наистина е важно да се говори и да даваме гласност, но за съжаление го правим постфактум. Това, което ни доведе до тази ситуация, е много по-генерално като проблем и той съществува отдавна. Генезиса му е в нарушената връзка и нарушената комуникация не само вътре в семейството, а между двата основни компонента, които са отговорни за възпитанието на децата ни, и това са семейството и училището. Няма как едно дете да бъде изолирано от тези отношения и да не стигнем до тук. Това са фактите. Докато ние се отнасяме безотговорно към възстановяването на тази комуникация. Интензитета на тази комуникация, ще бъдем все повече и по-често свидетели на такива проблеми. И да, имам самочувствието, че мога да предотвратявам тези процеси, не само защото активно работя в училищната структура, работейки с училищните и родителски настоятелства, а и защото абсолютно целенасочено, отговорно и активно комуникирам с моята дъщеря. Добре, обаче сега някой ще ти каже, ето сега ти си в студиото, после ще отидеш да работиш, ти си активна жена, не стоиш вкъщи по цял ден. Откъде знаеш ти, че твоето дете няма да хване телефона, да намери там една игра и точно това, за което ти не си го предупредила, да му се появи на екрана и да му стане много привлекателно и да попадне в капан? Навярно говориш за тези нови технологии, които могат да следят нашите деца. Слава Богу, има единични случаи, в които, за съжаление, единични, в които родителите постоянно знаят какво се случва с децата. И моята дъщеря е на 16 години и ако не съм използвала първите 7, за да създам тази пряка и чиста връзка на комуникация, значи тотално съм закъсняла и няма никакъв шанс за възстановяване. Чакай да питаме, може да се окаже, че уязвимите групи не са само най-малките. О, да, сигурно. Господин Апостолов, 97% от децата у нас използват интернет. 93%, това за почти всички деца, всеки ден го правят това нещо. Това е от ваше изследване, което виждаме. 40% пък имат публични профили, въпреки че са деца. Сега, въпрос е, кои са най-уязвимите групи наистина? Защото много често си говорим за това, ма как може малко дете пък има профил във Фейсбук, примерно? Всяка група има специфични уязвимости, но първото нещо, което също това изследване ни показа, че преди да навършат 7 години, 50% от децата на България вече са в интернет. Първите 7 години. Това е ключовата фраза. Родителят трябва от момента, в който даде на детето в ръцете таблет, телефон, да трябва да поговори с него. Защото после, отивайки и в училище, децата и там не получават необходимата подкрепа. Защото ние говорим от години Центъра за безопасен интернет за развитие на дигитално медийна грамотност. За съжаление, масово, като чуят дигитално, училища, педагози си представят техника. Не става въпрос за технология. Става въпрос за това, че интернет, както и господин Монов каза в това, което излъчихте, е част от реалния им живот. Това е социална среда, това е среда за комуникация. Уязвимости. Наистина, когато децата наближава пубертета и пубертета, това е възрастта, в която децата са склонни и даже това здравословно да предприемат всякакви предизвикателства. Това е периода на изпробване на граници. Нямаше интернет. Ние какво правихме? Ние си горяхме ръцете с лупа
лупа, фокусираш от слънцето. Си го спомням това. И стига толкова надълбоко, че просто сол и лед е смешка. Аз мисля, че до сега имам от... И аз имам белек от... Да, от игрите, от миналото и предизвикателството. Мисълта ми е, когато казваме интернет е опасен, интернет е виновен за това, интернет е виновен, че децата са неграмотни, интернет е виновен за това, че децата предприемат рискови стъпки, ние отхвърляме проблема. Аз ви разбрах, обаче искам да ви кажа друго. Докато сте си горили вие ръцете с лупа, като сте били малки, сте били заедно някъде навън. А сега нашите деца се намират вкъщи на дивана с едно устройство. И ето това, което каза вчера и господин Монов. Те си мислят, че това е вярно. Аз искам да допълня, искам да допълня тук едно интервю на училищния психолог Иван Игов. То косвено засяга темата и е свързано отново с една носталгия, която постоянно репликираме и по телевизионни студия и в частни разговори. По миналото, когато децата бяха навънка, когато имаше детски лагери, когато бяха в спортни занимания и така нататък и така нататък. Това, което, на което не наблягаме, са добрите примери наистина на и на корпорация, ако щеш, и на училищни структури, и на активни и отговорни учители, които инициират такива лагери. Такива лагери има и за да не сме голословни, аз ще дам пример с практиката на мой клиент, който е влиятелен в бизнеса, който в момента, преди броени дни в понеделник, стартира поредната за четвърта година образователно детска академия, в която са обхванати 650 деца. Ама ще ти кажа, ти веднага някои наши зрители, това могат да си го позволят хората с пари. Амади, ако хората с пари наистина инвестират в това децата да развиват любопитство към околната среда, меките мерки, общуване, съпричастност, работа в екип, дори ако щете и образователни процеси в областта на дигиталните технологии, ами това са 650 деца това лято, от 4 големи региона, над 16 район, над 23 града. Представи си, ако това се интегрира в наистина населените места, в които децата седят на улицата, разбира. Те не са само под заплахата на интернет. Те са под заплахата на автомобили, ето предната тема, ако щеш, безразсъдни шофьори. Те са под заплахата на недобросъвестни съседи, граждани, прочие, прочие. Цялото това нещо е наша отговорност, както на Института за безопасен интернет, така и наша родителска, така и на училището. На всички нас, това число и на медиите. Аз си мисля, че един от важните въпроси е как се регулира този баланс и това в главата на детето да схвани и да му харесва както реалния свят и да се оправя в него, така и да различава във виртуалния какви са неговите възможности, докъде стигат. Твърди се, че те се смесват и най-вече, че повече се харесва този виртуалния, защото е по-лесен. От гледна точка на режима ясно, това, което казва Ива, трябва да има активности. Обаче, един родител колко време на ден би следвало да разрешава на своето дете да бъде с такова устройство, за да играе? Няма време и Американската педиатрична асоциация преди една година свали една своя препоръка за екранно време. За каква възрастова група, колко време е препоръчително или разрешено детето да стои пред екран. Това не е решаващо. Както не е решаващо родителя, дали ще седи 2 часа с детето заедно или 15 минути, през които обаче ще има качествено време с него. Абе, да ви кажа, за 15 минути може и да не разбера какво му се случва. Да знам го това, много го говорим, обаче... Условно казано. Да. Въпросът е, че родителите още не могат да разберат, че дигиталното родителство не е интернет, е страшен, не прави това, не прави това. Дигиталното родителство е какво интересно намери в интернет. Покажи ми какво правиш. Детето, общуването е ключовото нещо. Казвате ли, че трябва да поставяме задачи на детето в интернет, а не да го оставяме, защото то няма... Значи, моя син ви казва отговорно, че няма да седне да прави изследване в интернет, че си намери игра. Ако го оставя, това ще прави. Безспорно, да. Безспорно. Това, което бихме могли да направим на първо време, първо място, да се адаптираме. Защото страхувайки се и отричайки дигитализацията, дигиталното пространство, наличието на интернет, ние само правим това още по-интересна материя и среда за нашите деца. Ако ние не можем да се адаптираме ежедневно и това не ни помогне да общуваме с децата си по-активно, наистина ги излагаме на риск. Да, ти казваш за твоя син 15 минути или ще си намери игра, играй с него. Или търсете заедно клипчета, които да гледате. Или играйте, включете се в предизвикателство, в което да му покажеш
че то е опасно или е забавно, че то е образователно или не е атрактивно. Ние забравяме детското в себе си, императивно оплашени, нали, от това, което виждаме по медиите, забраняваме на децата и ти му кажеш, забранявам ти, имаш 2 часа днеска на таблета, и то, повярвайте ми, намира начин да прекарва не 2, много повече. Със сигурност. И почва и да крие от нас, което е също вече голям проблем. Почне ли детето да се страхува, почне ли детето да се крие, почне ли детето да не общува с нас, то става среда, на която подобни игри и предизвикателства израстват и се развиват. Поставянето на задача беше много хубава находка. Ние правим от 4 години, обучаваме петокласници по цялата страна, вече над 1000 деца в над 40 населени места. Двудневни обучения, след които обаче ние продължаваме с тези деца да поддържаме връзка и им поставяме мисии. След като са обучени, те да направят нещо със свои връзници, мога да ви кажа пресен случай от вчера. Едни деца от нашите киберскаути ни изпратиха сигнал за педофилски подход към техен съученик. От очевидно фалшив профил, сигналът е предаден на ГДБОП. Децата просто трябва да им се поставят задачи, които са им интересни. И другото много важно нещо. Понеже виждате, говорим за предизвикателства. Китайския собственик, който искаше да летище Пловдив да купи, падна от 10 метра в страна, защото се качил да се снима. Такива неща, няма. Обаче, последно, защото наистина времето ни приключи, някой ще каже, защо сега ние трябва да забраняваме на изхода, вместо на входа да има някой, който да контролира това съдържание и да казва, тази игра съдържа опасност по някакъв начин или е компрометирана фирмата вече, която произвежда тази игра, да я забраним. Твърде нова е материята, Ади, и регламентът е много труден. Най-големият въпрос по отношение на Big Data, това е всичко, което ни заобикаля, интернет, Фейсбук и така нататък. Най-големият въпрос в момента, който се обсъжда по специализирани форуми навсякъде по света, е регламент и регулацията. Да. Не само на ниво достъп до интернет, не само до ниво производители на игри, нищо това. Това е една много малка част. Регламента те първа ще се обсъжда, защото динамиката на дигиталните технологии, темпа с който се развива интернет средата е много по-бърз от тежкия механизъм, по който регулаторните способи действат. Регламента нищо няма да направи. С забрани и регулиране нищо не може да постигне. Това, за което говорим, са предизвикателства. Това не са игри. Това са някой прави нещо, другите го виждат и искат да го повторят. Това, което може да направи родител, особено на малко дете, вижте на сайта ни хора, направете детски профил на детето, използвайте YouTube Kids, а не YouTube, защото YouTube подобни опасни видеа с предизвикателства ги сваля. Да. Те са свалени, но в нормалния YouTube съществуват. Именно това искам. Регламента, който ми казва, децата до 14 години няма да имат право да ползват онлайн услуги с регистрация, какво правим? И в момента до 11 години 73% от децата на България са в социални мрежи, разбирайте Facebook. Никакъв регламент не може да помогне. Общуване в семейството, училището да се ориентира към активна, интерактивна работа с деца и не говорим за интерактивни дъски. Говорим децата да вършат нещо заедно в екип. Онлайн заедно с родители, учители в мрежа, в среда на комуникация, отговорност и прозрачност. Много ви благодаря за това гостуване.